Студено ми е, ми заключаеш като е студено, аз ще ядира или не е студено. Ще ма замине. Мами! Не може да се отвори това. Ти ви при Вики, хайде. Ти не работи. Дай пари за хитро. Не имаме пари. Хайде, ела при Вики. Вики, Виктория. Hola. No quiero patas. Дай на Вики. Дай на Виктория това. Вики ще плаче. Чуваш ли? Преди, сега еде само такива. Има ли колата на тях, майко? Ела да гледаш да бъде спостане. Тези това виж какво направи. Айде, децата да влизат там на топло. Пускай музика. Айде, баба! Айде, Абайлар! Айде на топло! Там на музика! Айде на кочето! Ще ви пи. Очи. На бабука! Ами на бабука! Къде е бабука? Едната тръба ги махна. Хама, Вики. Вики, ела тук. Ето. Прекрасното директор Черембек, живеехме в Ела преди за вас. От начало. Ела преди. Значи, ние живеехме на само 6 Не ги снимай тях, не ги Ай, ще ги най-гите. И аз ще отивам на Аз това Черембек. ще сложа музика. Дай това да го спие. Яден е хубаво. Дай го спие. И идват на делото дървата, му докарат 4 кубика дърва. Това няма нищо общо с дървата! Жена ми бремена във втория месец. Киви! Да, бремена. Делото ги кара да врива, да кара дърва. Това няма нищо общо, аз пак съм да ги махна, бе. Това беше за махна. Дай на мама, дай. Тя трябва да вкара. Дай на мама, дай. Дай на мама. Аз так да умра, той не вижда, че так да умра. Мами не кара! No. Остави. Мами не кара!